Добрата новина от деня и днес е свързана с спасяването на 4-годишното момче, което снощи изчезна в гориста местност край Радомир. Акцията за броени минути обедини силите на полиция, доброволци и планински спасители. При нас в студиото сега е директорът на планинската спасителна служба Емил Нешев. Здравейте! Здравейте! Да кажем какво помага в една такава ситуация, бързата реакция или разпространението на информацията до максимално брой хора, спасителни екипи, така че да реагират те. Всъщност най-помагащо е тогава, когато информацията достигне до службите, които имат отношение към този тип спасяване, защото наистина вчерашния ден всичко се случи в късния следобед. Светлата част на денонощието е доста къса и беше ясно, че скриели се слънцето, нещата ще станат доста по-сериозни и съответно шансовете намаляват вече за здравето на детето. Затова и всъщност вчерашния ден с това беше прекрасен, че за много кратко време се оповестиха всички служби, които имат отношение, както полиция, така и пожарна безопасност и защита на населенията, така и нас, така и отряда, спасителни отряд в Перник, също и доброволци се активизираха и наистина нещата се случиха много бързо. Тоест не хаотичното разпространение, ако едните служби не успеят, да включим и другите, да включим и третите. Не, всички трябва да са оповестени, да тръгнат съвместно по най-бързия начин, за да може наистина да се обхване района по възможно най-добрия начин. Обявихте вие миналата година за рекордна по брой проведени спасителни акции. Добре, че почти всички са успешни, обаче какво означава рекорден брой? Все по-неразумни хора, неподготвени, без нужната екипировка, обувки, предварителна подготовка ли правят рискови излизания в планината? Това ли означава рекорден брой? Ами не, по-скоро причините са много като цяло, но като цяло нашето заключение е, че повече хора излизат в планината. Социалните мрежи са също фактор, които непрекъснато се публикуват клипчета, кой какво направил, кой къде отишъл. Като предизвикателство, хора... вижте къде мога да се кача, да. Вижте къде защо да не мога селфи? И аз да го направя. И така, много лесно се добива екипировка в момента, намира се в България всякакъв вид екипировка. Само че проблема е дали знаеш как да използваш, дали можеш да използваш, а не кога, просто какво. Да се облечеш модерно с екипировка на службите и да излезеш планината. Не е достатъчно това. Всъщност опита е това, което помага на хората да не попадат в такива ситуации. Затова съветваме хора, които са с по-малък опит, имат голямото желание, нека да ползват от една страна съветите на планинските спасители, от друга страна опита на планинските водачи. Да, при тях е платено, но те ще ги научат на верните неща, как се правят нещата в планината, защото има много големи проблеми, има много специфика в цялата тази работа, има значение дали е лятен, зимен туризъм. Освен това, в планината сезоните се сменят и рязко, т.е. дори някой да е излязъл по време на слънце, при ясно време. Не само сезоните се сменят рязко. Снежните условия се променят непрекъснато. Те са в постоянно движение, постоянно развитие. Ето, наблюдаваме последните седмици рязко затопляне, след това застудяване, снеговалеж обилен, след това силен вятър, както е в момента и следващите няколко, повече от 24 часа, всъщност ще бъдат силни ветровете във високата част на планината. Всичко това създава предпоставки за повишаване на лавинната опасност. Трябва да се изчаква, да се следи какво се случва в планината и това изисква време и опит, и знания. Всъщност, един от най-големите проблеми в зимната планина са лавините, а за да се предпазим от тях, трябва просто да сме много опитни, да знаеме и да се научиме. Има курсове, посещавайте ги хора, много е важно и много е ценно. Но следващите дни лавинна опасност, това ли трябва да знаят хората, които на определени, на определени места определено ще има повишаване на лавинната опасност, тъй като преноса на снежни маси в момента е огромен. Подветрените склонове натрупват много голямо количество сняг, които създават всъщност така наречените снежни дъски, които са много опасни и крият огромни рискове. Така че наистина трябва да се подходи много внимателно. Искам и се да отбележим и, че хората, които предприемат такива неоправдани рискове, застрашават не само собствения си живот, този на хората със себе си, но и живота на спасителите, защото често не знаете на къде тръгвате, каква местност ще трябва да обходите. И тук една болна за България тема
не разчитате на хеликоптери, които да се включат? За сега все още не разчитаме на хеликоптери. Все пак ние разчитаме пък от наша страна, отивайки в такива тежки условия да спасяваме човешки живот, разчитаме на много сериозно обучение. Обучението, за да станеш планински спасител, трае 3 години. Много голяма рутина. Всеки един е подготвен максимално добре. Екипирани сме много добре. Знаеме какво се случва в планината, как да се предпазиме. Така че за нас рисковете са относително погледнато по-малки. Все пак, за да можем да окажем помощ. Но винаги трябва да се знае, че най-важното всъщност е за живота и здравето на спасителите, защото един пострадал няма нужда да довлече след себе си още поне 5. Пожелавам ви по-малко работа тогава през новата година. Благодаря ви, че бяхме заедно. Благодаря и на вас, че тази вечер избрахте нова лека вечер.